Искате ли на 19 години да имате супер успешен бизнес? Искате ли да заробвате родителите си с чисто ново GT4? Искате ли дискотеката всичките мацки да ви духа, т.е. преди да сте влезли в дискотеката? Искате ли да умрете, брат? Какво става, пичове? Днес, заедно с ето този сладур, който е на екраните ви, ще ви покажем как да не плащате данъци за трите бизнеса, чрез които сте си успяли да си купите кола за 200 бона. Според тъмнел, разбира се. Ако не знаете кой е този красив, симпатичен рицар на бяло магаре, това е Ален Делон, не, това е Крис Хемсворт, не, това е Илон Мъск, не, това е Сашо, брат. Сашо Чилингиров, брат. Или както аз го наричам. Смятам, че намерих някои неща, които го превръщат в моята следваща мишен. Искам сега хейтерите да кажат, тати, че ме купил колата или мама. И в това видео ще ги погледнем тези неща и ще си поговорим за тях, но забележете, той само на крехките 19 години е успял да си позволи не един, а цели два луксозни, мощни автомобила, брато. А вие на 19 години, без каберници такива, гледате някакъв тъй ска си бие главата в маста. Или както че ли би ви намерекал? Трухари. Здравейте, трухарчета. Но спокойно. Той не е тук за да флексва с колите си или с парите си. Не, той е тук да ви покаже, че с здраво бачкане, че той да ви бъде добър пример, че можете с здраво бачкане да си позволите да зарадвате майка си с чисто нова кола, която е номер 1 GT4. Какво ви купуват парите? GT4, гледка, как да съм сериозен. Защо трябва да работите? Вижте! Айде, майко, готова ли си да го? Да, няма много да караш. Не, няма бързо. Ето е първата гавра, това не е GT4. Това е някакъв брутален фейслифтинг, това прилича по-скоро на 718. Тия дискове, брато, това са 330, брате. На Чичо ми Сузукито има по-големи дискове. Тия дискове са за кола максимум 250 коня, брате. Смисъл, таблото е на 991, спирачките са на Сузуки. Това е някакъв скандален катър, брато. Смисъл, това са 3 кита в една кола, братле. И се каже, че Чичо Стоян вътре, брато. С манговата джунгла стръчи от разкопчаната мориза, защото е генгста, брато. Държи се отвратително през цялото време на клипа. Как хората спростират дрехите. Вижте, жена работи. Просто не мога да ме разбера логиката. Смисъл, ве на училище ходили ли сте? Wait a minute! Училището е загуба на време и е нещото, което ще ти попречи да успееш в живота. Училището е направено да те унищожи. Отрасни ми колата и ще плащаш цял живот. И ме наричат Тухар, братле. Shut the fuck up, бра! Много хора почна да го хранят, че колата е рентната. Даже Сашо Уолкинга май намери откъде е рентната даже тази кола. Но това не е единствената кола, която този млад предприемач и съветник по неволя ни флексва. Интернет Мъни Клоудинг ЕООД. О, не, чакай. Той не флексва. Той само ни показва какво е възможно. Това не го казвам за да флексвам. Искам просто да мотивирам всички да покажа, че това нещо е възможно, даже да си на 19 години, за да мога да ви мотивирам. Да видите, че... Пичове, ако искате да работите... Чакай. Пичове, ако искате да разберете как станете мултимилионери, само след 5 минути, брато, останете до края на този супер забавен ентертейнинг клип. Между другото, автолоните за Мерцедеса не е вписана еврокатегорията, което значи, че не знам какво прави с данъците, но окей, след. Винаги съм си слагал супер нереалистични цели. В продължение на години ставах 4,5 всяка сутрин, ровно келемедия, след всички тия мъки. Усилия. Безсънни нощи. Напрежение, стрес, умора. Температура, хрема, болки в гърлото.
Изборявай, ти знаеш най-добре. Е този човек, аз през ко съм минал, за да стигна до тук. Това супер ме дразни, човек. Не знаете през какво преминах. Колко много кръв, пот и сперма съм излял, за да може да стигна до тук. 19 годишен. Само на 19 годишен. Добре, братле. Разбрахме. Окей, шала фака, бро. Купуй си колкото коли искаш. Явно ще правиш колекция, въпреки че баща ти е магнат и притежава половин Хасково и... Не би да казах нещо, което не трябва. Може би трябва да си мълча. Или пък номер 2. Интернет хуслер. Като първия линк долу в описанието може да се запишете напълно безплатно в това обучение. Окей, бойс, знаете ли какво? Ще се регистрирам. Сега пред камерата. В смисъл, цъкаме линка. Чакай, брат. Окей, друго нещо. Влизам в описанието на канала. Безплатно бизнес обучение. Mother, watch me. I'm getting rich right now. I'm gonna buy you a blue Porsche and take you with me to the Bobovdol Holy Temple. Окей, motherfucker. Така, влизам да ме учат на пари, защото искам да бъда бизнесмен безплатно. Ти беше пранкнат, брато. Така. Отебаваме го това, изпуснал съм първия час, няма да влизам, отивам си вземам уиски. Така, интернет хуслер, така, влизаме в интернет, бати всички станахте хъслери, те ви майка, всички почнахте да правите пари от вятъра, така, ще ви се не види предприемачите къде сте. Ако не беше интернет, така ще вадите пари, Вземи интернет хъслер кит на стойност 178 лева безплатно! Майката, то такива промоции няма и в ресторанта на парламента по време на избори, копеле. Какво е това, И реално какво представлява този кит, който иначе е 178 милиарда долара, брато? 2 тениски, някакво измислено NFT и достъп до Discord група. О, господи, добре, че е безплатно, защото иначе сега не знам как ще трябва да дам 180 лева да влезна в свидетелите на Йехова. Така, не знам защо, но това много ми прилича на един случай от миналото. Нали знаете, хората са казали, историята трябва да се знае, защото да не се повтарят от миналите грешки. Да, обаче тук май сме в Attack on Titan и явно той е един безкрайен луп, от който после няма излизане. Някои хора биха го нарекли матрица. Но добре, че сега този кит е безплатен. Обаче, мадафака! Слушай сега, каза се, че плот твист, явно не е толкова безплатно, защото трябва да си плащаш 13 лева за доставка и обработка. Значи имаш пари да направиш премиум кет за 180 кинта, да го направиш безплатен, но нямаш 13 лева да си платиш доставката. Бро, what the fuck? Пичове, ако искате да правите пари онлайн, ето го начина. Елементарно просто не работи безотказно. Какво става, братле? Както знаеш моята история, предполагам? Не. Както един идиот, който играше Fortnite по цял ден, започна да генерирам по 10 000 лева на месец още на 18 години. Аз на 18 години се научих да си режа ногтите с левата ръка, той нашия прави по 10 бинки, копен. Откъде научи толкова много информация това момче на 18 години? Може би е семейна черта. Благодаря на един мой любим OGBG ютубър, на който всъщност не знам дали е окей да му споменавам името. Той всъщност е стримър, той не е ютубър. Намерихме бащата на челито, който всъщност то никога не е било тайна. Както той, така и всичките му 20 шибани фирми, копеле. Повечето хора имат една, две фирми, максимум 3. Този човек има 20, брато, като преди 2 месеца бяха 18. Искам да ми кажа, за 2 месеца си отворил 2 фирми, копеле. И искам да видите само за какви числа си говорим, копеле. Погледни, гледай. Чичо, Лела, Стринка, баба, Вуйна, мам, всичко, цялата фамилия, бате, копеле, до 9-то колено, всичко е я собственик, я управител, било му майката, брато. В смисъл, това са хора, които притежават половината Хаско, да не кажа цялото. Имат бизнеси по моретата, брате, цяло. И се появяват някъде Сашо Килиманджаров, братле, най-големият човек в държавата. Делян Певски му се моли за някой лев, така, на издръжка от 20-те бизнеса на баща си, братле. И ми разправя колко му е било трудно, колко се е жалвал и колко много кръв е стекол в неговото чело, братле. Леле, колко ми е жал. Обаче тега сме говорили за фирмите на баща му, нека да погледнем и фирмите на номер 4. Бизнесите на Сашо. Така, това са трите все още активни фирми на чилито. Нека да видим с първия какво се случва. Internet Money LD.
И тук идва забавната част. Регистрация по ДДС няма. Така. Капитал 50 кинта. Фирмата е регистрирана на 19 януари миналата година. По същото време вече Чили вече започва да качва как на 18 години печели по $10,000 на секунда, братле, с което се предполага, че фирмата явно изкарва стабилни приходи, което обаче, забележете, не са вписани абсолютно никъде, братле. Никъде не са вписани и не се плащат данъци. Какво правим? Окей, може би просто, тъй като е нова фирма, може би просто сайта не е... я знам, просто трябва да се рефрешне явно. Обаче следващата фирма, която е малко след тази, Internet Money Clothing, която вече има задължително ДДС, което има два варианта. Или втората фирма изкарва по 10 бона плюс и тогава вече ДДС остава задължително, или Чилито сам е решил да отиде и да регистрира фирмата, данъците стават задължителни отново, той трябва да плаща. Обаче, защо първата фирма, която все още е активна, няма ДДС, при положение, че втората и третата се плащат? Чили, къде са данъците, луд? Забележете, преди 2 седмици е качил видео за кола 200 бона, в което видео разправя как за една година изкарва повече от 250 бинки. Нещо не се свързва, братле. Къде са данъците, Чили? Какво става? Сега, може би е греша, но това много ми прилича на следната схема, която между другото дори не е нова схема, тя се прави от доста време и го има в много бизнеси между другото. Виж са, от тук взимаме каквото е изкарано и го мятаме тук. Защото, забележете, и на двете фирми началният капитал е 50 кинта, братле. Чрез тази схема ти вече имаш две работещи фирми, ама плащаш ДДС само за едната. И между другото искаш да ми кажеш, че с 50 кинта си отворил две фирми, с които правиш по 250 плюс. Окей, това е талант, предполагам, че генетично се предава този бизнес нюх, което означава, че пък явно има някои невъзможни неща, които ние трохарите явно малко завиждаме на него, нали? Обаче на кое точно му завиждаме след като? Номер 5. Хронология на канала. Искам да забележите сега секунда. Искам да забележите целият му канал в момента какво се случва. Пускаме от най-старите. Fortnite. Обичам те. Не му взе рун. Така. Всичко е Fortnite. Преди 4 години всичко е Fortnite. И изведнъж, една година по-късно, нещо се случва. Курви, още курви. Всичко, не съм всяка мацка. Две мацки решават. Качих яко маци в фейк такси. Брат, това за една година се случва. Райски газ центъра. Курви, още курви. What do you mean? Още курви. Брат, в смисъл, за една година се стига до това, брат. В смисъл, канал му това пича дискотека е така. Нали чоп е девствен и изведнъж пари. Тук вече бизнесите вече започват да върват, брате. 10 000, 100 000, 50 милиона, брате, на секунда, брате. Тук тате вече ни е казал как се правят парички. Евола, брате, смисъл. Коли, пари, гей. Това цялата метаморфоза само за 4 години и ти в момента си на 19 години, т.е. цялата схема започва, когато ти си бил на 15, братле. Това не ми изглежда като страшно много труд и болка и с която парадираш, брато. По-скоро ми прилича на тате сега да ти покажем как се правят парички, защото с това Fortnite и с тия пранкове по улиците само излагаш и не все пак сме арбенци, брате. Но какво ли разбираме ние? Все пак ние само те завиждаме. Как е в София пред НДК на плочките, лъка на Тенерифето ми е супер. Благодаря на всички мои хейтери. Заради вас аз съм тук. Аре горе, на тавана се въртат бе. Горе, оборота няма как да бъда вътре. Това, което ми направи първоначално впечатление е ужасния характер на този пиче, както и на сестра му. В смисъл, не знам дали това му е сестра, но предполагам, че му е сестра и просто се държат. Даже искаха да много са опасни. Като спряха, знаех, че ще искат пари. Тук в София. Беше така, аз даже не го казвам да звуча гаден. Те работят за по $100-200 на месец. Че имаш пари и караш скъпи неща, всеки се опитва да те пари. Той се опита да ме столя, което нищо не е, но просто аз не обичам да ме пари. Работя са тия неща, сега ще ви ги изборя. Да мога да докарам майка ми и сестра ми тук, кажа луксозен живот.
ти вайбваш ли? Да, много е яко. Ресторант 10 от 10, храната е супер, атмосферата също, персонала също. Да се чувствам. Да слушаме и това. Пипнали бита, ако правя злато. Слушат ни повече от комунизма, тато. Брат за брата като НАТО. Личи си, че е от Хасково. Личи си, че... нали. Да не кажете, че баща ме плаща бензина. Вижте сега според мен каква му е схемата. Взела е дебитната карта на баща си, ходи по банкоматите да тегли пари и после в бензиностанцията вика на интернет мъни да може на фактурите да пише фирмата му. И друго е измислил лапът. Аз ще му разгадая другите схеми и ще ви ги кажа. Да не споменаваме, че явно за него няма за такова нещо като пътни правила и закони. Няма правила. Сега ще карам като изрод. Тенерифе проблема беше, че си гледа телефона и му написаха глоба. Обявявам вас да мога да вдъхновявам хората, които познавам, да мога да докажа на всички хейтери, че грешат, на всички хора, които не са вярвали в мен. Затова го правя. Оле, не, Алекс, Това е та газ, дед даваш, ма. виж какъв е разбит път. Ала аз тук карам с 200, ма. Че се карай, аз няма да развивам колата си. Просто се чуди кога ли ще видим чилито по BTV новините, например. Новина от последните минути. Катастрофа на автомагистрала Тракия. Черен Мерцедес се вряза в товарен камион с 300 км в час. В несрещното движение автомобилът е тежко повреден. Обаче късветка майко! Шофьор на товарното превозно средство е починал на място, а собственикът на лекият автомобил, цитирам, то софиянец коми са вайка, трухане да яден. Аз исках сам да си форсирам за клипчето. Да изфорсираме едно хубаво. Да, са от кола той е умрял, ама той знае аз какво съм преминал, на 19 години я карам тъс кола и той тук труха. Много яко се. Много готино свети, дата, виж хърба на гледай, коста, гледай. Не знам, но аз лично след като виждам такова държание, окей, може би си направил грешка, може би си изпуснал някои детайли, обаче при толкова много грешки и издънки, аз няма да ти се доверя по никакъв начин, братле. Смисъл, не знам. Извинявайте, че го казвам по този начин, смисъл, не искам да говоря за външния вид или стила на хората, но печалята прилича на някой, който в кличмото му викат Цецо разбата, братле. Смисъл, да ти повярвам, че си на 19 години, братле. Причиш на дядо ми, който има 19 годишно в мазето, братле. Смисъл, държиш се супер кароцарско, ми ти отива на лукса, беч. Да, това беше за днес. Краска, надявам се клипът да бил достатъчно ентертейнинг за теб. Знаеш, че те обичаме, пича. Знаеш, че те обичаме, майка му.